Иновациите често определят посоката на движение за бизнесите, които са дигитално ориентирани. А ако не сте дигитално ориентирани през 2024 година, е много вероятно да не получавате потенциалните приходи, от които можете реално да достигнете. Затова доверете се на GetSale и се впуснете в това доходоносно приключение. Всеки втори, впуснал се в дигитализирането на бизнеса си, може да доведе до увеличението на приходите си с до 70%. Затова е много важно да се доверите на професионалисти, които ще ви въведат в дигиталния свят и ще достигнете до максимума от вашите резултати. Ние от GetSale сме професионалисти в областта си, както непрестанно търсим нови методи за развитието на вашия бизнес. Всеки един от служителите ни не спира да се развива и да търси нови платформи, инструменти и приложения, с които да издигат вас и вашия бизнес.